Здравейте! Как се казвате? Павлина Кърнева от град Пловдив. Как научихте за доктор Галили? Научих от колежка. Тя ми сподели, че нейният съпруг е ползвал услугите, идвал е, много е доволна и аз тогава потърсих в интернет, точно по този начин, доктор Галили. Излезнаме, записах си час и дойдох. И кога дойдохте за първи път? За първи път 2017 година. Тогава ви направиха кой крак? Десен? Десния крак. Доста голяма разширена вена в задната част на крака. И тогава за първи път доктор Галили ми я направи. 24 часа бях обентована с един бинт, но абсолютно нищо не чувствах от цялото нещо. След което какво направих? Нищо. Много разходки се препоръчваше, което е типично в мой стил да хода много. Махте се на работа и нормално си се чувствате. Да, просто повече движение. Това, което знам е, че след терапията трябва да има малко повече разходки, движение. За 5-ти път ми е днес, 3 пъти съм си правила на десния крак и днеска направих втори път на левия крак. Вената не е чак толкова голяма, на тази, на която направих в момента терапия. Въпросът е, че искам естетически да е красиво. Аз за моя радост нямам абсолютно никакви болки, просто го считам един вид като козметично да се прибере тази вена. Просто всичкото беше много грозно, да кажа. Едната, точно въпросната вена на десния крак зад коляното беше толкова изпъкнала, че аз се притеснявах без да искам да ни се удара. Просто да ни я засегна тази вена и да се получи нещо много по-сложно. И това ми беше основната цел, просто да се скрият тези вени и да ги няма. Никога не съм знаела какво значи този метод. В интерес на истината не обичам да чета и не е в моята компетенция за болести, за някакви такива методи. Просто се доверих на колежката ми, която каза, че нейният съпруг е направила това, обясни ми точно как се случват нещата и аз реших, че това е моят начин. И да го направя. Не сте сбъркали доволно? Не, по никой случай. От резултата? Защото съм виждала, пак мои колеги, с които съм работила, оперативно как режат вените и какви белези остават на крака, докато при мен абсолютно няма и следа от това, което ми е правило. Благодарим ви, останете си здрави. Благодаря и аз. Пак ще дойда, ако трябва.